Там в Поломието до село Широково, точно където се сливат реките Банински и Черни Лом, се издигат останките на крепост, устояла на време и нашествия. Това е Кале Широково, малко познато, но силно впечатляващо място, пропито с история. Кале Широково е късно антична и средновековна крепост. Тя възниква като военно укрепление през втората половина на 5 век и благодарение на мощната си укрепителна система удържа на аварославянските нашествия от края на 6 век. Разкрити находки от обекта доказват, че животът в крепостта е продължил до падането на България под османска власт. Останките от крепостта са разположени в южните околности на село Широково. До тях се стига след съвсем кратък пешеходен преход. Това са зидовете от стената, сигурно, от крепостта. Пристигаме пред Широковско кале. Тук все още текат археологически проучвания. Крепост Кале Широково все още активно се проучва, като изследванията са под ръководството на археолога Деян Драгоев. В случая става дума наистина за имперски градеж. Кои предварително са начертани, блоковете са сегментни, имат каменоделски знаци, кой камък с кой трябва да съвпадне. Тоест говорим за много представителен градеж, такъв какъвто в провинция Втора Мизия, т.е. днешна Северна България, грубо казано. Ами с такъв каменен градеж, примерно една от крепостните стени на Червен, което обаче е административен център някакъв, но е малко по-късен. Малко 60 години. А при нас е най-ранният документиран градеж от този типаж с такъв тип рустицирани квадри. И най-близките паралели, които откриваме, са в Мала Азия. Изключителна, дори дублиращата ни стена е с дебелина, колкото на крепост Полимеса. Уникална в България с това, че крепостта има освен основна стена, имаме и втора стена, т.е. протеихизма. В България са всичко на всичко 5 крепости. Крепостта е военна, контролира речната система. Тук долу мина река Банински лом, от другата страна е Черни лом и това е на един скален триъгълник. И са една крепостна стена, втора крепостна стена, там като минахте, може би видяхте един насип, има трета крепостна стена. Общо укрепената площа 18 декара, най-дебелата крепостна стена в България, а не само в България. В един участък ни е 4,80 дебелината. Ако сте ходили на Червен, там стената в най-дебелия и възможен вариант е 3,50. Тук при нас стените са с дебелина 3,50. Кале Широково – градеж, устоял на време и нашествия. Място, което определено си струва да бъде посетено.